Както обявих на предизборната си кампания и след като стъпих като новоизбран кмет на община Ловеч, ви казах, че ще имаме така добра комуникация с медиите, което е важно за прозрачността на управлението на общината. И в тази насока ще правим тези пресконференции. Днес основните неща, които са, това е финансовото състояние, разбира се, на община Ловеч. На текущите проекти, които са основни, а и проблемни. И тези подадените нови проекти, които имаме сега към Министерството на финансите от последната седмица. И разбира се, обществените поръчки, които са на дневен ред. Финансовото състояние е смущаващо общо взето. Общо взето значително смущаващо, така че постъпвайки тук в общината на 13-ти миналия месец, намерих наличност от 250 хиляди лева и папки с неразплатени около 5 милиона, които за няколко дни достигнаха 7 милиона. Към днес сме с неразплатени сметки, да кажа точната сума, 5 милиона 619 хиляди 690 лева. Като основното задължение ни е към фирмата изпълнител на депото, тъй като там получихме отказ от РИОСВ Плевен за изплащане на средствата, които са отчисленията от депонирания отпадък. Проведени са необходимите срещи, опити да ни бъдат отпуснати средствата, но там заложените цели, които са през годините, още през 2020 година, за намаляване на депонираните отпадъци, а именно построяване на площадка за сепарираща инсталация, компостираща такава, не са изпълнени и отказа е в тази сфера, защото ние нямаме изпълнена цел. Сега имало е някакви устни договорки в Министерството на околната среда и водите, че парите ще бъдат отпуснати за клетка номер 2, а ние в последствие, тъй като имаме започнала процедура за избиране на изпълнител, имаме по ЗОП за избиране на изпълнител за изграждане и на площадка, и на сепарираща инсталация, но тя все още не е продължила, не е приключила, още повече, че ние не сме убедени дали тя няма да бъде спряна от нас и да бъде направена нова такава, тъй като едното от нещата, които най-много ни смущават, че там не е възложено построяване на довеждаща инфраструктура и изграждане на самата площадка, трябва да го добавим като допълнително условие, което най-малкото ни звучи сигурно, че това ще се случи, а парите не са никак малко, там са малко над 7 милиона и 700 хиляди лева без ДДС за изграждане на такава сепарираща. Това е най-основният ни проблем, който е финансов, а и като изпълнение на проект. Другите два проекта текущи, които са работим по тях, това са училище Димитър Димов, където вървим най-вероятно в разговори към изваждане на проекта от цялостния проект, който е за 8 училища. И защото там отиваме към претърпяване на голяма финансова санкция, над 1 милион, малко над 1 милион. А при изваждането на този обект, това, което сме направили до момента, ще остане за наша сметка и до изграждането също така. На първата фирма имаме изплатени, в които имаме съдебни дела, но тези съдебни дела са заведени, те са 2 съдебни дела. Сумата е 1 милион и 71 хиляди 695 лева, като към нея имаме гласуване от Общински съвет 313 хиляди 907 лева за съфинансиране, които не са дадени, но са гласувани от Общински съвет, така че и на втората фирма, която сега в момента изпълнява и няма да довърши обекта, са дадени още 385 хиляди лева, 385 и 500. Така че още до тук сме около 1 457, така, господин Деков? Да. Като финансовата корекция, която е очаквана
ако не извадим обекта, е около 1 105 000. Не около милиона, а 1 105 222 лева. Ще се сезират ли компетентните институции и вие, господин Петков, ще търсите ли отговорност от хората, ангажирани по този проект? Има ръководители, има участници в него. Има грешки на проектантите, които ще търся за тези пари, които не са сметнати, ще търся отговорност и от самите проектанти, и от самия отдел, който е. Защото има наши грешки, те някак да бъдат заметени. Самия проект, ако излезем, ако не бъде разрешено да излезем, за да не плащаме 1 милион санкция, представете си какво означава 1 милион дадени, 1 милион санкции и още 1 милион остава, т.е. стават 3 милиона. Съседни общини за 3 милиона и половина 4 строят многофункционални зали. А ние строим салон, защото ние го водим спортна зала, но това е един салон. И за младежкия дом мога да кажа така, че вървим, питаме се да направим едно споразумение, така да се разсрочат нещата в времето, тъй като до 31 декември трябва да се разплатим с фирмата изпълнител и с оборудването. Ако успеем да го разсрочим това нещо до година, така ще спестим 800 000 лева, които иначе ще бъдат пак от наши средства. Както каза и господин Петков, към момента всичко, което виси в общински дейности е 5 милиона 619 690 лева. В момента, към днес, по нашите сметки има 289 613 лева. Сами разбирате, че ние сме на огромен дефицит. Т.е. не можем да се разплатим с фирмите и доставчици на услуги. Очакваните постъпления, които сме заложили на предишната година, до края на годината да влезат, са в размер на 444 200 лева, което е изключително недостатъчно. В момента мерките, които ние ще предприемем и вече сме започнали да ги предприемаме, за да не се стига до тази ситуация общината да е справена пред колапс финансов, а и както разбрахте от господин Петков и пред екологичен, е изключително финансова дисциплина, до която към момента не се прилага поради определени причини, за да можем да си харчим единствено това, което сме си бюджетирали. Всичко, което е извън бюджета, ще бъде спряно. И то вече е спряно. Другото, което е фактури, които не са бюджетирани, няма да се разплащат. Няма да се допускат разходи, за които няма средства, както е било към момента. Да се финансират проекти, за които е нямало осигурено капиталово наличие по сметките. Другото, което може би мен лично много ме шокира, когато разбрах, че в бюджета са заложени приходи за храна. Но тази храна е различна от представителните разходи. Тази храна е била само за ядене и за пиене, извинявайте, ако съм по-груб. До момента са похарчени 22 529 лева по заведения в Ловеч. От тях, като приспаднем по 300 лева, се пада на всяко едно село за празниците. Останат 14 729 лева. Ето такива излишни разходи са спрени и повече това няма как да стане. Аз съм оптимист, че за една година, година и малко бюджета ще бъде така, както трябва да бъде, за да могат да се случват всички тези проекти. Много голяма финансова дисциплина, много контрол върху разходите, за да може да изплуваме. Иначе Ловеч е пред колапс. Аз имам въпрос към заместник Петър по финанси, тъй като към вас имаше много големи очаквания. Какво установихте, откакто сте тук, какви нарушения има и какви сигнали подадохте до компетентните? В момента все още вървят проверките, не мога да ви кажа тази информация. Сигнали все още не са подавани, защото вървят проверки. Така, добре. Вторият въпрос към вас е, казвате, че дефицитът очевидно е много голям. Да. Казвате, че за една година ще се премине този неудобен момент. Само, че предполагам, знаете, че собствените приходи на общината от местни данъци, те са прекалено малка част. Те са 12-14 милиона, нещо такова. Как ще компенсират и 5 милиона това, за което ви казах депото? преди това, ще има нова мярка
на финансова дисциплина, която до момента не е сработила. Въобще няма дори. Да се спрат излишните харчове извън бюджетиране. С за клетка 2 финансирането търсим различни варианти, все още ги проучваме, кое ще ни е най-изгодно. Дали ще се налага да теглим кредит, дали няма да се налага, дали може да се справим със собствени средства. Моето очакване за година е нещо да изчистим това нещо. Така е. Но единственият начин, по който можем да го изчистим е с спирането на излишни течове извън бюджетирането. Тоест, когато дойде някаква фактура или някакъв друг разходооправдателен документ, трябва да има служител, който предварително да види за какво е, да каже откъде ще... Извинявайте, от 12 милиона местни приходи, които може да харчите, 6 милиона, това как го виждате изобщо? Виждаме точно с финансова дисциплина. Тоест искате да ми кажете, че до сега 6 милиона, т.е. половината бюджет се е харчил просто е така. Не мога да ви кажа дали се го харчил просто е така. Казах ви, за момента това, което ще помогне да оправим финансите, финансова дисциплина и контрол. Тук ще намеся аз. Това с финансова дисциплина и контрол наистина, господин заместник ресорен кмет, няма как да стане. Отиваме на кредитата, няма никакъв шанс няма без да имаме външно финансиране. Значи тези, само да обясня за най-голямата сума, която дължим. 8 милиона с гласуване на Общински съвет имаме за клетка номер 2 и отделно имаме 7 милиона и 700 хиляди лева за сепаръчна инсталация. Това са общо 16 милиона, от които в РИОСВ имаме 8. Останалите 8, каквато и да си да направим без външно финансиране, никакъв шанс. Дори да спрем тока, не мога да ги изкарам никъде.